Днес е един специален ден за екипа на Lindstrom в България, тъй като провеждаме едно от събитията, с които искаме да отбележим нашата 15-та годишнина присъствие на българския пазар. Този страхотен слънчев ден сме се събрали ние всички от Lindstrom да отразим нашата 15-та годишнина на пазара, засаждайки по едно дърво тук пред арката в Студентски град. Днес се случва да празнуваме 15-я си рожден ден и съм изключително щастлива, че имаме възможността да споделим нашите зелени възгледи, засаждайки 15 дръвчета по повод 15 годишнината ни. Събрали сме се днес, за да отпразнуваме 15 години от присъствието на Lindstrom в България и за да затвърдим нашата политика в устойчивото развитие. Решихме да засадим 15 дръвчета, за да отпразнуваме нашия юбилей. Спомням си далечната 2009 година, когато отварях офиса на Lindstrom в България. Бях аз, един празен офис и една добра идея, намерение за предлагане на пазара на устойчиви услуги, които никой не беше чувал и не познаваше. Ето ни сега, след 15 години, решихме да засадиме 15 дървета, японски вишни, със съдействието на Студентска община. Това за нас е страхотно събитие. Бихме искали да подкрепим по този начин опазването на околната среда, което е в унисон с услугите, които предлагаме на пазара. И за нас е чест да сме тук всички заедно. Както виждате, събрали сме се всички, целият колектив на Lindstrom. Както обикновено процедираме, заедно като семейство, да дадем нашият положителен отпечатък в устойчивото развитие и за опазване на околната среда. Днес честваме 15 години Lindstrom България. Заедно сме екипа, забавляваме се и се грижим за околната среда, съдейки 15 дръвчета, прекрасни, тук с моите колеги. След 15 години на пазара, Lindstrom се утвърди като пазарен лидер в услугите, които предлагаме. И достигнахме до позицията и завоювахме статута на лидер в устойчивия бизнес. Реален пример за това, че устойчив бизнес и печеливш бизнес могат да върват заедно. Като част от международна компания, финландска компания, ние изповядваме ценностите на компанията, но една от ценностите на българина и така застъпена в народопсихологията е посаждането на дърво. Какво по-добър повод да отпразнуваме нашата устойчивост и всички усилия, които полагаме за устойчив бизнес, с това да засадим дървета и да създадем началото на една нова горичка. Много се радвам, че съм част от този екип и моите лични ценности съвпадат с ценностите на компанията. Надявам се в бъдеще винаги да сме така зелени. Чрез този символичен жест ние показваме една симбиоза между тези две култури, две ценности и за мен така основното послание, което виждам аз лично за себе си е, че ако работим в синхрон, не в задължително следване на някакви правила, които идват непременно от Финландия, а когато работим в синхрон и в симбиоза с добрите традиции, може да постигнем заедно повече. Благодаря на всички от екипа на Lindstrom за цялата отдаденост и усилия през последните 15 години и пожелавам още много такива поводи през следващите години.